Добър вечер. Лютото 2015. Биста е голям. Видях на кръстопът супер много съдби. Ако си разбрал, че живот е гаден, просто въздух поеми напред, продължи за мене, грижа не бери. Ако горе пише фри, повярвай, брат, то това е фристайлът ми и просто не се очудвай. Ако не ми вярваш, просто мигни. Мога да ти редя поне няколко поредни дни, дори и навън да не спира да вали. В моментите, в които започне да гърми, намери няколко верни и с тях взаимно се пази. Внимавай само защото малко са истински. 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 Да се знаете, общения не ми са прати. Дори да не ме харесваш, по-добре запомни. Мисля да ти споделя поне няколко истини, които някой ден евентуално биха ти помогнали. Сълзите в първата истинска винаги трудно са били превъзмогвани. За добро или за зло остават само трайните спомени. А бурята не минава и след първите сълзи отронени, що тя е пуснала надълбоко в тебе корени. Най-лесно е да си върнеш старият приятел, но не прекалявай в неговите очи, да не станеш като предател. Споделям от сърцето и главата право в микрофона. Според мен това е създател икона. Дори да не ми харесаш римите, имам още да живея, братле, пред мен са годините. Давам го по-спокойно и се притеснявам, крачеки напред, чилин често си го раздавам. Знам на казино да не залагам, за да не се преебавам. Всеки един момент мога без да уча да преподавам. Може да бъдеш сигурен в себе си, че създаваш симфония, щом веднъж запазил си вътрешната хармония. Както след първият ми фристайл, така и след тоя. Не мога да падна, братленце, лесно в боя. Има момиче, за което да живея, което ме кара всеки един момент да се засмея. Тука мисля, че вече е уместно. Радвам се, че когато не е лесно, точно тогава е най-интересно. Чувствам се чудесно и благодаря, че ме изслушахте. Нали знаете, аз нямам и просто лайкови изпитания. Аре бай, дойде и на втория фристайл естествения край. О, братленце, я сви и подай, няма стигне. Ще трябва много лютито разцепи на сурово. О, йоло. Peace and love. Биста е голям. Роб! Аре, до скоро. Лека нощ.